Нов салон на обичаната верига за сладкарски изделия "Неделя" отвори врати във Варна. Това е третата сладкарница за морския град, където можете да се насладите на познатата комбинация от вкусни торти, обслужване на ниво и уют. Новият салон е разположен на ъгъла на булевард Владислав Варненчик и Отец Паисий. Със своите 18 години история и над 20 заведения в цялата страна, веригата сладкарници "Неделя" е доказала и утвърдила високото качество на сладкарските изделия, които предлага на клиентите си. Апетитни торти като бялата "Неделя", шоколадовия мус и плодовата пита несъмнено са задоволявали вкуса ви неведнъж. А сега веригата предлага и ново сладкарско изкушение – еклерова торта в 3 различни варианта за различните вкусове – шоколадова, бяла и днес. Разбира се, веригата за сладкарски изделия "Неделя" предлага и много голям избор от детски, сватбени, както и торти за специални случаи. Сладкарница "Неделя" – вкусни торти, обслужване на ниво и уют.